Една истина, която много майки знаят, обаче някак си не осъзнават или не приемат. Когато детето ти се тръшка, плаче много, това всъщност не е причината, която те бесява, а това, което ти си преживяла в детството си. Може би не ти е било позволявано да се ядосваш. Ти си лоша. Ти си грозна такава надцупена. Казвали са ти да спреш да плачеш. Юнак без рана няма. Какво си разплакала сега? Тук малко една раничка, малко кръв. Да не ти излязло червото. Трябвало е да си послушна по нечии стандарти. Нямала си право на мнение. Твоите емоции въобще не са били разбирани. И когато твоето дете си позволи нещо такова, твоето тяло реагира. Не защото детето е лошо, а защото вътре в тебе има спряна болка. Това беше и при мене. Моята първа стъпка беше да започна да се водя благодарности. Тези благодарности ми показаха, че аз съм достатъчна, аз съм добра такава каквато съм. Това беше първата крачка, която да ме зазреди с енергия, за да мога да предприемам следващи крачки към моята промяна. Въпросът ме тук е, ти водиш ли си благодарности? Но не просто да казваш благодаря, еди си какво си, а да го напишеш с ръката си, да го видиш с очите си, да го прочетеш и да го изговориш с устата си. Това не го разбирах, но когато започнах да го правя, видях резултата.